Този разговор разруши брака ми, но и ме спаси. В онзи ден открих, че той ме изневерява. Не беше някаква драматична сцена от сериал. Просто един обикновен вечер, когато подреждах дрехите му в кабинета и случайно видях негов чат с друга жена. Съдържанието беше интимно. Дори обсъждаха къде ще живеят в бъдеще. Ръцете ми изведнъж изтинаха, но въпреки това сгънах дрехите и се държах сякаш нищо не се е случило. Тази вечер готвих, както обикновено, и му сервирах храната. Той също я яде, както винаги, и дори каза: "Днес супата е много вкусна." Гледах го и в сърцето ми сякаш имаше камък. Не го обвинявах, нито плаках, само тихо попитах: "Мислиш ли, че има смисъл да продължаваме така?" Той не се поколеба и отговори: "Няма смисъл да продължаваме така. По-добре да се разделим." На следващия ден седях сама в кухнята. Държах чашата с кафе, която той беше изпил. Попитах се: наистина ли дадох всичко от себе си в този брак? Молих се, борих се, ходих на всяка неделна служба. Защо накрая не успях да запазя дори дома си? Тогава наистина се почувствах далеч от Бога. В сърцето си носех само една мисъл: Боже, заслужавам ли да бъда обичана? Тази вечер отворих Библията. Сълзите падаха върху страниците и размазваха текста. Сред размитите думи прочетох: "Реш, Господ е близо до онези, които са със съкрушено сърце, и спасява онези, които са с разкаян дух." Плаках дълго, не защото той напусна дома, а защото за първи път в дълбока самота усетих малко утеха. Започнах тихо да питам Бог: какъв е смисълът на този брак? Къде сбърках? Няколко дни по-късно отново отворих Библията и прочетох: "Уповавай на Господа от все сърце и не се облагай на своя разум." В онзи миг сърцето ми се просветли. Разбрах, че винаги съм го смятала за всичко, а брака за целия ми живот. Всички усилия не бяха за да прославя Бога, а за да не бъда изоставена. Но сега виждам ясно: той не е моя дом, бракът не е моя дом, Бог е моя дом. Мислех, че като загубя брака, ще загубя бъдещето си, но Бог ми показа: всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение. Може би краят на тази връзка е повратна точка в живота ми. Бог ми освобождава от зависимостта към хората и ме връща при себе си. Сега живея сама, но не се чувствам сама. Моята стойност не зависи от брака, нито от отношението на него, а е утвърдена в очите на Бога. Понякога мисля: ако той не беше си тръгнал, дали щях да продължа да живея в зависимост от хората, да правя от брака идол и да търся сигурност в несигурни неща? Но Бог ме спаси. Не разводът ме спаси, а Бог ме върна към себе си в степеността. Аз излязох от брака, но и излязох от старото си разбиране, че бракът е всичко в живота ми. Животът ви е скрит с Христос в Бога. Ако и ти преживяваш разпадане на брак, пиши ми "Амин" налично, за да се помоля за теб. Ти не си сама, Бог е с теб и те води към надежда.